История много тежка. Дело за жестоко убийство на 18-годишно момиче. Това е 18-годишната Андрея от Галиче. Това дело навлиза днес в същинската си фаза. Наистина беше зверство, извършено на 11 януари от непълнолетния тогава Аксел Олеков посред нощ. Той се е вмъкнал в бащината къща на жертвата, пребил, изнасилил и убил. След това се тръгна с парите, които ме намерил на място. Сега е подсъдим по 4 текста на наказателния кодекс. Според експертизите, въпреки че е бил непълнолетен, обвиняемият е съзнавал деянията си, е могъл да ръководи постъпките си. Още на разпоредителното заседание обаче става ясно, че по текстовете, по които е подведен, убиецът може да бъде осъден или на 12, или на 18 години затвор. Затова за мълчалив протест днес близките на момичето ще се съберат пред сградата на съда във Враца. Руми Попова ще включим сега. Здравей, Руми. Здравейте, аз съм тук с бащата, който е един покрусен човек. 9 месеца той преживява тази трагедия, огромна трагедия в живота на него, на всичките му близки, които днес ще дойдат тук, за да го подкрепят морално. Преди малко той сподели, че пред вратите на съда се чувства буквално като пред вратите на самия ад. Защо, Асене? Защо? Защото последно тия неща, които се случват по самото дело, не говорят добре. Не говорят добре за това, което става. Когато бях последно в прокуратурата и говорих с разследващия прокурор, той буквално беше съсипан. И беше психически сринат. Но 9 месеца по-късно, насрочи се, даде се ход на делото преди убиецът да навърши пълнолетие. Можеше малко да се изчака, за да има справедливост. Нали всички искаме да има справедливост? Това мислите, че му дава шансове за по-ниска присъда, така ли? Най-вероятно, да. Моя адвокат Марковски е искал най-тежкото обвинение да му бъде предявено. Той не се е съгласил, като е казал, че липсват доказателства, а такива доказателства имат цял албум от такива доказателства, което също не говори добре за самото дело. Присъствието ви тук заедно с вашите близки е акт, който би трябвало да покаже на някого нещо. На кого? Какво? Какво искате да кажете? Искам да кажа, защото трябва да се променят нещата. Не трябва да се случва това. Ако аз искам справедливо наказание, не може да се получи това точно, което искам. Нали, като справедливост. Но иска максималното, което може в момента да се даде. А моя адвокат ще иска 12 години плюс 6, 12 години за основното престъпление и 6 за останалите. Дори и това не може. Ако и това не може да се даде, то какво остава? Да застанеме пред съда, да го обвиниме, да станеме пред съда, всички да му ръкопляскаме и да му дадем орден за това, че за съвременното българско общество. Вие споделихте... За съвременното българско общество. Споделихте, че не искате да влизате в съдебната зала. Защо? Защото не мога. Аз не се чувствам толкова добре и мисля, че няма мога да издържа да се срещна очи в очи с изрода с човешкия образ. Не искате да повдигате и граждански иск, доколкото разбрахме, така ли е? Това мой адвокат ще го реши, заедно ще го осъдим. Как си представяте самото дело, бъдещето? Какво очаквате? Очаквам максимална присъда. Аз казах, ако и това не може да се даде, максималната за момента е така, тъй като законът за в момента не е променен, въпреки обещанието на премиера. Къде живеете сега? Доколкото разбрахме, не сте в Галиче. След този случай аз не мога да живея в Галиче. Просто всичко ми напомня за детето и не мога да живея в къщата, която живеех преди. В момента живея в Малорад при сестра ми. В къщата на сестра ми. Синът ви и приятелят Нанди ще дойдат тук заедно с вас. Те какво биха
искали да кажат в присъствието си? Те се чувстват изключително тежко. Аз съм говорил и ще кажа пак, след този случай техният живот се засипа. Те никога, въпреки младата и възраст, те никога не могат да бъдат напълно щастливи. Никога не могат да бъдат щастливи напълно. Приятеля на Анди казваше, аз имах мечти, имах надежди. Надежди исках да постигна много в този живот. А сега знаеш ли за какво мечтая? Мечтая да умре по-скоро, да отида при своята любима. Брати, какво ти кажа? Още не може да престане с хапчетата. Още пие хапчетата, чака първа рожба, всеки момент чака първа рожба и не може да бъде напълно щастлив от този факт. Ето, такава е тежката история на Асен, който днес ще остане пред вратите на Врачански окръжен съд. Делото ще започне в 9:30. Тогава тук ще има около 50-60 души. В социалните мрежи те се организираха да дойдат и да присъстват точно днес в първото заседание, което е по същество. И ще останат тук, докато трае самия процес днес. Ако трябва, ще дойдат и на следващи гледания на делото. Наистина е много тежко. 9 месеца следим този случай. Болката на хората не минава. Явно така това трябва да се случи. Просто те трябва да получат истинска справедливост. Оставаме тук с тях, колкото и да е тежко. Благодарим ти. Румяна Попова следи случая. Аз наистина не мога да повярвам, че този човек ще излезе и от затвора рано или късно, защото четейки, че 12 или 18 години затвор може да получи. Се сещам за този от миналата седмица Йожи, който за отвличане получи 18 години и лежа на практика 11. Заради работа в затвора, добро поведение. Да, 2 дни за един и така нататък. А тук имаме изключително тежко и жестоко престъпление. Дано близките получат справедливост. Следим съдебната сага в новините на Нова. Сега